Ето как сглобяваме натиска на крачето на права машина Union. Слагаме оста, затягаме леко този вод, слагаме пружинката, има една шайба, след това навиваме въртката, т.е. натиска на крачето, след което слагаме крачето с болчето. Пускаме, охлабваме тук и центрираме крачето, т.е. дупката да е в центъра на крачето, след което стягаме. Ако това ви е било полезно, моля споделете.